Дъждът е започнал в 18 часа и 10 минути, вятърът е със скорост 12 метра в секунда от запад-югозапад. Само за минути улиците и покривите побеляха от град с размери на бобено зърно. Максималните температури този следобед в града бяха 33 градуса. Все още не е измерено количеството на падналите валежи. Окръжният съд в Монтана постанови да бъде изпълнена европейска заповед за арест на 48-годишен жител на Чипровци, заподозрян за тежко престъпление в австрийския град Пакфорд. Съдът прие представените от Интерпол улики, че заподозреният Цветан Рангелов е най-вероятният извършител на въоръжен грабеж, при който са застреляни собственик на ресторант и съпругата му и е ранена тяхната дъщеря. Рангелов е бил в района на престъплението, но отрича да го е извършил. Адвокатите му настояха, че австрийската полиция не е представила убедителни доказателства. Присъдата ще бъде обжалвана в 5-дневен срок пред Софийския апелативен съд, предаде кореспондентът ни Николай Драгиев. Служба ГРАО ще проверяват подписите на 6 партии и коалиции, внесени в последния възможен срок 10 юни. Документите си за регистрация в ЦИК. Ако се открият нарушения и по-малко